Новините от Русе на 7 март. Тристранна среща между министър-председателите на България, Румъния и Сърбия, както и съвместно заседание на правителствата на България и Румъния се проведе днес в Русе. В 12 часа започна тристранната среща между министър-председателя Пламен Орешарски, министър-председателя на Сърбия Ивица Дачич и министър-председателя на Румъния Виктор Понта. След края на срещата премиерът Орешарски даде обяд в чест на премиерите на Сърбия и Румъния. Малко по-късно започна и пленарно заседание на българското и румънското правителство, след което бяха подписани двустранни документи в присъствието на двамата премиери. Повече подробности очаквайте след малко в предаването. Кметът на Русе Пламен Стоилов е сред участниците в Конгреса на Европейската народна партия, който се провежда на 6 и 7 март в Дъблин. В рамките на дискусията "Възстановяване на доверието в Европа" участва и българската делегация, както и българските евродепутати. Нашите представители се обединиха около становището, че само с общи действия Европа може да се справи, работейки за икономически растеж и работни места. Те са категорични, че правото на българските работници да работят във всяка една страна членка не трябва да се поставя под съмнение. Според членовете на българската делегация, българите имат добавена стойност за развитието на общия пазар и мобилността на европейските граждани, допринася за конкурентоспособността на Европейският съюз. Днес по време на заключителното заседание поканените близо 800 делегати ще изберат кой от претендентите да бъде излъчен за единствен кандидат на ЕНП за шеф на еврокомисарите през следващите 5 години. Община Русе спечели делото за бюджет 2013 на последна инстанция. Върховният административен съд се произнесе в полза на община Русе по повод на административното дело, образувано по жалба на Мариан Димитров срещу бюджет 2013 на общината. Той оспори решението на Общински съвет Русе, с което беше приет сборния бюджет на община Русе за 2013. След продължила близо половин година съдебна битка, административният съд в Русе постанови определение, че жалбата на Димитров е недопустима. Определението беше оставено в сила от Върховния административен съд и с това съдебната сага за бюджет 2013 на община Русе приключи. Съвместната българо-румънска работна група за подготовка на следващия програмен период заседава вчера в Русе. Градът бе домакин на 11-та среща на съвместния комитет за наблюдение на програмата за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013. Тя се проведе в зала Европа на доходно здание. Паралелно със срещата протече и петото заседание на съвместната работна група за подготовка на следващият програмен период 2014-2020 на румънско-българско териториално сътрудничество. Стартира процедурата за приватизация на първия обект от списъка към годишният план за приватизация на общинска собственост през 2014. Първият обект ще бъде обявен на търг от община Русе. За това информираха от дирекция икономика и управление на собствеността. Предлага се застроен поземлен имот с площ от 1937 квадратни метра в квартала ДЗС, както и застроената в същия имот масивна едноетажна обществена сграда с застроена площ от 339 квадратни метра, бивша сграда Баня Фурна. Решението за продажба на имота чрез търг беше взето на заседание на Комисията по приватизация и след приватизационен контрол, проведено на 27 януари тази година. На 20 февруари Общински съвет Русе взе решение за откриване на процедура за приватизация на този имот и предстои изготвяне на приватизационна оценка от лицензиран оценител и обявяване на публичен търг с явно наддаване. Община Русе обявява конкурс за финансиране на проекти в областта на изкуството и културата от бюджета на общината. Необходимите документи за запознаване с условията и за кандидатстване са правила за реда и условията на финансиране на проекти в областта на изкуството и културата, формуляр за кандидатстване, формуляр за бюджет, таблица с критерии за оценка на проектите и формуляр за финален отчет. Бланките и формулярите се получават в отдел "Култура" на улица Цариброд номер 3 или могат да бъдат изтеглени от официалния сайт на общината. Максималният размер за финансиране на едно проектно предложение е 3000 лева. Крайният срок за представяне на документите за участие е 7 април 2014 в деловодството на община Русе. На 12 март от 11 часа в зала "Култура" на улица Цариброд номер 3 ще се проведе обучителен семинар за подготовка на проектни предложения.
В програмата за трансгранично сътрудничество да се заложат пари за проектиране на пътища, предлага областния управител на област Русе. Той участва в заседанието на Комитета за наблюдение и на работната група на програмата за трансгранично сътрудничество Румъния-България. Русе бе домакин на форума, който се проведе в зала Европа на доходното здание. Областният управител Венцислав Калчев предложи да се предвидят финансови средства за предпроектни проучвания и проектиране на пътни съоръжения с трансгранично значение. Идеята му е свързана с тематична ос 7 – подобряване на мобилността. По-конкретното предложение е за планиране на финансови средства за проектиране на ново трасе на автомагистрала Гюргево-Русе-Бяла-Велико Търново. Близо 5000 именници ще отбележат своя празник утре на Тодоров ден в община Русе. Тази година празникът, на който Православната църква почита памета на Теодор Терон, съвпада с 8 март, Международният ден на жената. Според преданията, на този ден светецът Теодор Терон обличал 9 кожуха и отивал при Бога да проси за лято. Във връзка с изградената представа за празника, на него се организират надбягвания с коне. Отличилият се кон бива накичен с венец и тръгва пръв за село, прикачван в къщи от мома или млада булка. В къщата на щастливия домакин се спретва и хоро. На този ден жените месети раздават обредни питки и хлябове, наречени конче или копито. Хлябът се раздава на роднини и съседи за здраве на конете. Нивото на река Дунав край Русе е 390 см. Очаква се покачване 5 см и достигане на ново ниво от 395. Утре ще продължи да духа север-североизточен вятър и с него температурите в повечето райони слабо ще се понижат. Облачността ще е значителна и с прекъсвания ще превалява слаб дъжд. Максималните температури ще бъдат между 7 и 9, а крайните западни райони с 1-2 градуса по-високи. Радио Русе.